Това е още едно ремонт на един канал. Пламен Чолаков. Пламен Чолаков го познавам, живее от едно село и е много готин пич. Проверете го, лайкнете и абонирайте се. Снима интересно, снима. Ще ви пусна Илюминати песен. Няма да разкривам много. Другите ви си го проверете. Къде да снима? Извинявам се, консервната кутия не зарежда. Еми, проверете го, лайкнете го и до виждане.